Случвало ли ти се да се събудиш посред нощ, изпотен, но на партньора ти му е студено? Може би използвате една завивка? Спрете! Решението е новия комплект на Dormeo Adaptive Go, възглавница и завивка в 3 сензационни цвята и иновативна терморегулираща технология. Когато ви е топло, тя охлажда, а когато ви е студено, ви обгражда с топъл комфорт. Тя ти осигурява комфорт през цялата година. И още, можете да носите Adaptive Go навсякъде. При пътуване, при гостуване, навсякъде. Подобри сега качеството си на сън с комплекта завивка, възглавница и кълъв Dormeo Adaptive Go. Иновативно решение за сън, което отлично се адаптира към температурата на тялото, позицията за сън и всички активности през ежедневието. Тайната е в новата революционна обработка с нови адаптивни материали, които реагират на температурата на тялото. Когато тялото се затопля, материала поглъща и абсорбира топлината и влагата, като бързо ги изпарява и така спомага за охлаждането. Когато температурата на тялото спада, материала задържа приятна топлина. Обработката не се износва, затова Adaptive Go може да е твоя персонален термостат за цял живот. Не се изпотявам. А на мен не ми е студено вече. И вече знаем, че можем да имаме отличен сън и да се чувстваме прекрасно. Тествахме невероятните адаптивни способности на Adaptive Go. За 3 часа завихме човек с обикновена завивка и с Adaptive Go. Резултатите са невероятни. Обикновената завивка покачи драстично температурата на тялото, докато Adaptive Go се адаптира към условията в стаята и запази температурата на тялото нормална. Благодарение на технологичната обработка, която се адаптира към температурата на тялото ви. Знаеш ли, че трябва да сменяш възглавницата си на всеки 2 години? Не позволявай да имаш схващане на врата и дискомфорт. Възглавница Adaptive Go поддържа напълно врата, просто премахнете част от пълнежа и нагласете височината спрямо собствените ви предпочитания. Остава ви само да се отпуснете и насладите на комфортен сън, без значение дали спите по гръб, настрани или по корем. Благодарение на пълнежа от хипоалергенни микрофибърни влакна, възглавницата лесно се адаптира и следва извивките и движенията ви. Специалната прошивка на завивката не позволява скупчването на влакна и е изключително мека и нежна. Много е мека, нежна и приятна и когато се завия, усещането наистина е много приятно. Висококачествен материал, състоящ се от плътни и много наброй нишки, и в сравнение с обикновени завивки, Adaptive Go има 300 нишки на квадратен сантиметър, което осигурява отлично качество, мекота и издръжливост. Adaptive Go ви кара да се чувствате много комфортно и без изпотяване. Също така комплектът е подходящ за пране за максимална хигиена. Можете да носите Adaptive Go навсякъде, при пътуване, при гостуване или просто да го съхранявате в гардероба. Обичам да пътуваме и за нас е много важно да си носим Adaptive Go с нас, за да знам, че винаги спя в чиста и комфортна среда. Лесно е. Слагаш го в торбата и готово. Новият комплект Dormeo Adaptive Go. Вземете го сега на уникално добра цена.